Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А тази вечер ще се проведе и предварителната битка на Viva.com Game On срещу Цецо, като заедно с него ще играем Fortnite. И ще видим кой ще загуби и ще трябва да изпълнява дадено предизвикателство. А какво ще бъде то, ще разберете съвсем скоро. А сега да видим какво ще открием днес. What the fuck? Моля! Сигурно къси ес? Какво ще... А... Ай, зъба му даже го нямаше. С телефона. И жената си мисли, че фризьора прави нещо. Е, това ми хареса накрая. Пича се отказа. Angry Birds ИРЛ. Ау. Това няма да свърши добре, това е в даскало. God damn. Накрая ще щупя чина. Какво си мислят? Проблема е такъв, че докато си имах пари, изведнъж вече нямах пари. Стана толкова бързо. Проблема е такъв, че докато си имах пари, изведнъж вече... Ще закъснея малко. Яш, не ме чакай. Тя такава вече изява половината ядене. И изобщо не я интересува. Не мога да ям без теб. Отговорът? Ще ти стане лошо, моля те. О, колко е загрижен. Добре, добре, ще хапна тогава. Я да видим. И доста дълго съобщение. А! И след това също няма да е гладна. Онзи приятел, който ти пише през нощта. Оле-ле. Затова винаги си гася звука. И на сутринта обикновено имам известие от Спиди или Еконт. Право, човек ми улекна така, са и страх. Леле, толкова добре ни стана, човек. Мъжка работа, какво да кажа? Събуди момчето, ей тъй. Опа, малкият си тръгва от даскало. Дани, тате, как мина днеска на училище? Обаче нещо май е саднат. Дани, нямаш да ми отговориш. Аз с баща на двойка, че не говоря. С баща на двойка джия не говори. Леле, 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 леле. Дани, тате, как ми да днес към училище? Мило, студено ми е на краката. България, студено така ми е на краката. Така ще ето, докато си носиш чорапите в сутиена. Просто? Айде! Лека! Не ли знаете, има такъв тренд. Ако някой ден се чувствате тъпи, сетете се, че... Ако някой ден се чувствате тъпи, сетете се, че сестра ми до сега стоя и преговаря по биология, мислейки си, че преговаря за тест по химия. Аз трябваше да дойда, Чачама пита за въпрос, да дойда и ми кажа, Дария, това не е химия, това е биология. Браво! Тя си. Аз знаех, че това не е химия! Се чудиш, обаче продължи! Химия, нали какво? Няма нищо. Затова си написвай. Не на всеки му се отдава да мисли. И аз така съм учил грешни уроци, които не са влизали в теста, ама... Случва се. Пов. Българин се връща от Гърция. Гле, какво става? Гле. Дълга опашка. Селяни. Напълнихте цялата Гърция, е. Връщат се от Гърция, скивай, селендурите. Ма той и ние се връщаме от Гърция. Ми той и аз да се връщам, аз на селяни ли ти приличам? Не мога, аз излизам. Олеле, майко! Има катастрофа. Това е, който кара BMW, винаги се блъска. Българи! Българи, събудете се! И аз ще ходим го изпикам. Хубаво се почеша. Едно време какви пътища имаше и какво море имаше. Остаря, докато мине границата. Нашето Черноморие. А сега всеки на Гърция. Селени!
селени! Майко мила, ненормални. Погледни, погледни, гледай какво става. What? Мали ще го цапардоса и си заминава. А това малкото... Мали, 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 мали! Беги, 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 прибери кучетата веднага. Ама ми се струва, че едното го преметна от другата страна на оградата. Опа! Шужука, почна да дава пари. Пускай парите! Мале, мале. Опа! Излезе стотачката, даже няколко е. Преносим банкомат. Тука сега нещо ще стане. Нямаше от твоя шоколад в магазина. Без той ми се отяде. Добре. Сега искам жилибонки. Жилибонки? Няма да се връщам пак за жилибони. Добре, и аз ти забранявам достъпа до вулвата ми за месец. Добре, ще издържа. Но теб да видим. За мен не е проблем. Хубо. Ага. Та пак. Скараха се. Ще ти липсва ли? Кое? Плямпането? Не. Сексът. Никак. Но утре ми свършва. Каза, че не искаш така, че не те насилва. Сега ти се убедих, че не ме желаеш. Моля, направо си невъзможна. Не женска работа! Не ми е приятно, когато някой не проявява интерес към мен. Сваляй потурите да ти духам веднага. Давай. О, зарежи! Добре. Добре, че си ти. Помощ, той иска да ме изнасили. Вярно ли е, Хайван? Не аз. Тя. Да! Ще ти еба путката, майто връзната панар с мото. Като разгонени, масти сте! Разгонени! Да ми са маха от главата, ча не знае какво иска! Това откъде е, лад? Брутално направо! Оле-ле! Тиктока ми е пълен с това! И определено е по-забавно, когато човекът не е певец. За малко! Ушите ми! Той пич е събудил всичките му съседи. Той нали осъзнава, че това дали крещи или не няма значение. Мина ли го? Не. Добре, най-после. Айде, де! Оле-ле, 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 оле-ле. Няма да го мине. Ей, ето бе, сети се! А, не. Пак се побърка. Пав, когато войс кракнеш. Абе, това клипче, как ви се струва? Клипче. Клипче. На мене ми се случва точно в най-неподходящите моменти това нещо. Шефа обяснява на новобранците, че могат да се развиват във фирмата. Дългогодишните служители. Забавни са. Те са изперкали. Оф, когато не искате си единствения прецакан. Опа! Мане брат, не е за разправяне. Защо? Кракът му нещо замина. Наистина ли искаш да знаеш? Да, кажи ми, моля те. Синя пейката. Добре. Какво ще му направи? Пекта е прясно боядисана. Добре, това беше добро, това беше добро. Момчета, наистина най-хубавото нещо, което ми се е случило в живота е да се ожена. Нали така, любов моя? Ей, колко сладко. Сега ще ти затвори вратата и ще каже нещо друго. За да ви кажа истината. Това са пълни глупости. Преди това правих каквото си исках. Излизах с момчета, никой не ми се мешаше. Не правете тази грешка да се жените никога. Никога! Любовче! Ей, колко е стресиран. Наистина. Сега не разбрах баща ти на мен какъв ми е. Това ще бъде интересно и забавно. Би ли ми обяснила? Миличко до детенце. Вие двамата. Да. Ти си майката. Аз каква съм на татко ти? Ти си му баща. А той на мен? Той на теб. Че майка. А пак аз съм Шузето, Габриела, Пепър,
А пък баба ми, Снежа, Снежа. Баба ми праши. Баба ми, дядо му, дядо Прашко. А пък другата ми баба, баба Жлачи, баба праси. Пак баба праси. Да. Ясно, баба. Това детенце колко ще се забавлява, когато порасне... Чичко. Да. Не, Чичо. Да, то това е ясно. Само аз не разбрах как аз съм баща. Много красиви очички, много е сладичко. На своя татко, а той на мене ми и майка. Защо? Не, ти на него може майка. Да. А пък той на тебе, че е баща. Аз не съм ли му жена, а той на мен да ми е мъж. Ти си му жена, а пък той че е мъж. Добър ден. Добър ден. Светна я. О, как се изчерви. Сега не разбрах баща, че... Баба, ти гледа новините и ти вие сте с особените новини с мен, Орел Мавродиев. Сляпа, бисексуална гъска на име Томас, която 6 години е част от любовен триъгълник с два лебеда и помага за отглеждането на 68 бебета почти на 40 годишна възраст. Прасе в Австралия краде 18 бири, напива се и се сбива с крава. Мъж, който работи в къщи, всеки месец обявява кучето си за служител на месеца. What? А в Мексико куче, изведено на разходка, по случайност бяга полумаратон и завършва на седмо място. А в Антарктида пингвин изяжда цялата риба, надебелява и отказва да се движи, да се размножава и да комуникира с другите. Кой праше такива реакции между другото? Кокошка от което се роди динозавър на повече от 2,5 милиона години. Аха. И като са край, тиктокъра Димитър Христов е педал. Моля. Края беше брутален. Обаче имаше някой, който правеше такива реакции, нали така, се качваше на някъде и поудяваше. Не спи, защото знам, че и той прави така. Когато да се преместиш на квартира. Да видим. Защото вече не си малка. Противотрова за змии, противотрова за паяци, противотрова за деца. И тъй като със сигурност ще срещна смъртта, завещанието ми. Важно, да. Ама това за децата не искам да знам какво е. Най-вероятно е едно нещо започващо се, предполагам. Его, петите ми са напукани. Когато BMW-то пак е в сервиза. И бях сега до май месец. И сега куцам. Его, петите ми са напукани от май месец. Пиче е проходил по вилната земя. Его, навъртява сигурно повече километри от BMW-то му. Отходени. Казват, че успешните хора трябвало да се събуждат рано. Станах, оправих се. И сега къде да ходя майка му стара? Не знае! И на Праскова! Тежко беше преди време да учи с майка си по математика. Една Праскова! И още една Праскова! Колко Праскови стават? Боже, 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 боже! Майко, майко! И на Праскова! Да, мен като малък ме изпитваха по абсолютно всеки предмет. Иначе нямаше да си легна. Никога не съм тичал по-бързо. Този сега ще стане, нали? Това е жена. What the fuck, брат? Това даже се забави. Реакцията ми щеше да е три пъти по-бърза. Вижте каква аларма си направих. Много е готина. И да ви кажа, работи безотказно. Разбира се. Никакъв шанс да се успите. Не и падат батериите, нали? Никакъв шанс да не я чуете. Никакъв шанс да не станете. Сладичкото. Топ. Между другото се предлага с няколко различни мелодии. Има песен, има викане, има смях, има рев. Единственият проблем е, че не може да я настроите. В смисъл, каквото ви се падне. Кажи здравей. Ще направиш ли демонстрация? А, мамо, ще има ли демонстрация? Добре. Работи. За малко. Работи. Чу се. Има и бутон снус. Ето го. Отделен е от алармата, ма все пак. Ето така работи. И готово. И снус. 5 минути. Имате още 5 минути. Да. И сега какво, мам? Какво правим? Хубав ден. Мама,
Живо и здраво да е бебенцето, много е сладичко. Когато приятелят ти е тъп и те събуди в 4.00 за нищо. Ти си най-грозният и най-миризливият ми приятел, да знаеш. Да, ай чао, лека нощ. Ай, от 4 часа ти ташак ли си правиш? Ай, чао, гей. Майка, да. Ей, това е. Ти знаеш какво се случва с тялото ти, ако не яде сладко един месец? Не. Ясно, да. Предполагах. А, така. Ох, как ми се прияде тортичка. Ти знаеш какво се... Ох, как ми се прияде тортичка. Така, като гледам на още 6500 човека ми се е приял в този момент. И получава излизаш след природата, за да избягаш от стреса. Чакай, тата фана. Мари. Стига, бе, батко. Стига, бе, стига, бе. Елей. И получава. Още по-голям стрес получи. Плавке, голям грех имам аз към тебе. Какъв? Малко преди да се набутам да се оженя за тебе, много ходих по простутки. А така, хубава работа. И аз се чудя откъде имаш толкова спознат. На кого замриса тук, ма? Ами, точно аз... Малко се изпуснах, ама да си остане между нас. Между нас да си остане. А това ще е такъв червен. Го замъкнем. Става тваря тераста, майка ти пор. Душата ми умириса, покуци ли селото? Само покуци готиш. Славке, голям... Миличкият човек, тежко му е на душата. Не разбирам как някои хора заспиват за 2 минути. На мен ми трябват 3 часа, 700 различни пози и няколко сценария за бъдещето ми. Това съм аз. Да, всяка вечер. Пълен ужас е. Ванеска, я кажи, обичам Райна като мед. Обичам Райна като теб. Като... като мед. Добре, това беше най-забавното нещо обичам. Днес. Хриси, може ли ви е по-списала на една даша от домашната? Момчето, което никога не дава да приписват от нея. Аха. Няма как да стане. Готова съм. Какво пиша на първо? Предлагам всеки самостоятелно да си прави контрол. Добре, тихо, тихо. Изнерви се, изнерви се. Уф, какво пиша тук? Варе да е написала. Уху, тук има... Какво ти да те правиш отново? Две страници. Нищо. Само... Сай, дай. Съпчета, направо. Володята я до нея. Преписвай сега. Айде, гледай си работата. Абе, Хриси, може ли ви е път? Всеки е филмиран дюнерджия. Може моето уче, за тебе какво ще има? Страх, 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 да, това е задължително. Дай един кралски. Трябва и чакай само малко да се пообече мецето. Няма проблем, ама как се постарали обаче за обстановката? С всичко. Ай, той е готов, ти имаш зъби, няма проблеми. Ама да не е много Англия. Спокойно. Ехе! Добре, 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 много са се постарали. То сос от къде е? Ага. Това е малко притеснително откъде излезе. Ама задължително трябва да топне по няколко пъти. Ай. Айде, моето момче, готов си. Трак, так. Ойо! Послушай, малко съмнителен, между другото. Че ти хареса? Мастър шефа си. Хей! Финала уникален. Какво става тука? Включване от столичния квартал Люлин. Еми, хубаво да има. Застанала е зад колата. Лад, не иска да мръдне. Мария? Мария? Агепа! Разкарай се от тър! Брагнивно се, да. Не му дава да паркира! Кой да снимаме, бе? Дръпни се от там, бе! Дръпни се, какво снимаме? Не е твое местото, бе! Само луди тук на това, бе! Дръпни се от там, бе! Оле! Твое местото, бе! Това колко го мразя, между другото! И в моя град го има, значи има някакъв тротуар. И задължително или ще наредят някакви туби или нещо друго. Присвояват си го, няма къде човек да паркира. Е, братче, тия гаражи за какво са, за украса ли са? Ако нямаш гараж, съответно тротуара не е твой. Ако си резервираш мястото и ти сложат табелка,
от общината с твоя си регистрационен номер, че е запазено, тогава окей. Ама, е такива глупости, супер много мразя. Учителят си знае работата. Какво прави толкова, че го гледат така? What? Аха! Събрал им е телефоните! Да видим на кой погледът му ще трепне и ще му замине телефона. Хвана ми ме цаката. Пича танцува с храната. Един от спасителите ни влиза във водата, когато за да извади сигурни други. Ръце. Ай, ги на водата ли? Какво стана? Една вода успя да обърне спасителя. Браво. Един от спасителите. После защо и аз не се надявам, нали, някой да ме спасява, ако тръгна да се давя. Ето заради това. Summer Snake Pranks. Увай! Това ще бъде брутално. Добре, очаквах по-така реакция. Аха, ей, това е. Thank you. Трябва да си купя такава чанта от някъде. Ама аз ако съм, ще се стъписам повече, повярвайте ми. Ей, ту е! Това беше най-доброто до момента. Айде бе, няма ли някой да отскочи? А, добре, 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 добре. Ето го човека. Бившата ми вика, ще закъсаш като погледнеш друга. Ще закъсаш ти, като ми няма мен. Аз имам втори аквамалатор, как ще закъсвам? А, знаеш какво ще ти казвам? Подготвил се! Сега слушай ми. Вземи този четка и се изми гъза, защото сега си насра, като ти казах, че имам втори акумулатор. Вау! Със здраве! А, така. Бившът... Брат, я подай токната с машина, че не работи. Да спрямо! Не, чакай да направи кафето. What? Спирай. Ключи се! Айде! Брат, я подай токната с... Мама! Ситуацията се казва, че... Кой ще доведе примерно... всяка седмица, а какво? Няма проблеми, а, така, нерви, птиченце. Аз съм си хващал връбче за малко. Обичам напрежението си. Папагалче. You can't take the pressure. А, така. Ситуацията знаеш каква е? Ситуацията утре някоя е котка или кучен. Примерно... ...учил контузия в сряда и отпадал. Аз си му хапала, а то отбива. Ето, пич! След това веднага лисица! А, затвори си краката, приятел! Как влезе, бе? Откъде? Ама хапя, ще те отрепам, да знаеш. Не ми се качва на легото да ми отцепаш легото. А ти що си я пуснал? Спри се. Оп, тръгна си. Готина опашчица им обаче. Сике. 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 Даже вече име си има. Ела тука, сике. Тръгна си, тръгна си. Служителите в McDonald's be like. Да, задължително трябва да има оклепано навсякъде. Съвсем малко сос. Е, добре, последните пъти картофките не ми се разливат, като си взимам. Номер 25! Леко го смачка тя без да иска. А е мамо, не мога да се намеря джойстика. Идията на майките. Как ти мога да намериш, човек? Не мога ли, човек, не знам, бе, търсих навсякъде, навсякъде. Провели ли в шкафа? Навсякъде? Да, навсякъде търсих. Майко ми, ей, сега ще видиш, че го намеря веднага. У, айде, давай, успех. Да, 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 да. Няма джойстик? Добре, човек, от всички места в стаята, мислиш, че не съм търсил там, ле? О! Ама аз не търсих там, я ли, бе? Така е, така е. И после трябва да се развикат. Затова ли ме разкарваш, това ли ме занимаваш, не знаеш къде си слагаш нещата? Така е като не си подреден. Влог 38. Студентски град. What the fuck? Какъв е той призрачен апартамент? Майко мила. То... Вай, не искам да знам какво се е случвало тук. Оле-ле, майко! Какви са тия... условия? Мале, то всичко е изгнило. Тука има някакви лостове за тренировки.
Братле, бягай! Бягай по-добре, не знам. Плани си палатка. Това флакон за балони ли е? Не знам. Ама това ако са условия за живот. Ей, Иване, обаче един път не си ма закарал на плаш. Какво? Как така, бе? Не съм да закарал, ма. Сега кой те закарам? Ти? Обаче ти сети ли са да ма закараш? Не, ако не ти бях казал, въобще нямаше сечи да ма закараш. Айде пак, женските работи. Ти не ме питаш дали съм те закарал или си? Няма значение, Иване. Въпросът е принципен. Той не се е сетил. Ти закарал ли си ма веднъж на плаш? Не си. Точка. Край. Добре ли съм? Аха, ето. Дори призна си. Така ли? Така ли? Ми казваше мама ли. Се занимавай с това. Зато, слушай. Ванката Ей, Иване, ще му избият нервите на някъде. Здравейте, с нетърпение чакам да ви покажа най-новата сладкарница на пазара, а именно сладкарница Понеделник. Колко човека ще ви отговорят Понеделник, когато ги питате за любим ден от седмицата? Айде от 15 минути чакаме, кога ще отворите? Вероятно трима, тоест редовните ни клиенти, които имат едно особено поведение. Добър ден, на майка ти под торта има ужасен вкус. Не, тази е спортивен вкус, е тая тук е с ужасен, да ви сипя ли? Къде ми е кафе? Поръча си късо американо. Пише даже. Защо е студено? Поръчах си го горещо! Абе, вие на луна ли ме правите в момента? Абе, лай ми кажи как няма. Гостите ни си пасват перфектно с настроението на мястото. Може би това е и причината да се разбират толкова добре с персонала. Да. Понеделниците са чудесни в сладкарница Понеделник. Но вторниците без не са никак успешни. Вижте, ние поддържаме. Всекидневно. Но хората започват някак си да мислят по друг начин и предпочитат закусвалнята срещу нас. Everyday Happy Health. Където ядат? Био овес, с кисело мляко, с чия, мечето е овес, братко! А пък в среда като ги шпионирам. Био. Така де, понеже имам обедна почивка. През целия ден. Забелязвам, че хората се смеят. Усмихват се и дори ходят на фитнес. Който е към закусвалнята. Закусвалня с фитнес. Е, това е по-странно от странното ни меню. Странно меню. Съставки. Не се знае. Преди употреба, моля, подпишете договор, че сладкарница Понеделник не носи отговорност за последиците. Даваме каквото има останало на плъховете, защото иначе няма кой да ги яде. И хората като разберат, че имаме плъхове... Но разбирате ли, плъховете са добри за икономията. Ама това момиче е направило цял сериал. Петъците да си майката. В събота всички са с махмурлук, а ние шкембе не предлагаме. И така всъщност излиза, че въпреки че имаме клиенти, ние сме длъжни да ги отпратим по най-учтивия начин, тъй като не предлагаме това, което искат. И неделя. Неделя. Тогава просто няма смисъл да работим. Познай какво ядеш в сладкарница неделя и печелиш 1000 лева. Е, това е торта. И ти печелиш така. Оказва се, че най-много оборот имаме в понеделник. Ако това е реклама, да е като понеделник, това ще е... инвестирам във вас. Най-добрата реклама ever, не знам. При едно условие. Да. Клиентелата се покачи драстично след преименуване на сладкарницата. Инвеститорът направи всичко по силите си, така че да има клиенти всеки ден, които да бъдат доволни с избора си. Той дори успя да подкани хора само с едно телефонно обаждане. 10 минути не си на обекта, казвам ти ще ти щупя канчето, разбираш направо ще... Заплахите работят. Всички са доволни. Здравейте, с нетърпение чак... Не искам да знам това как е завършило. Сигурно е било с убийство. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така и искате още, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите в един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Напомням ви, че до вечера ще се изправим срещу Цецо в първата предварителна Viva.com Game On битка на Fortnite. Така че ще ви очаквам. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.